През първите десетилетия на 20 век в Русия настъпват буреносни промени, които разрушават историческата руска държава и нанасят дълбоки рани на поместната руска църква. Причините за антимонархическите и революционните настроения, за терористичните актове и метежите в Руската империя, свещеномъченик Йосиф Петрових вижда преди всичко в идейното и нравственото отчуждаване на руския народ от църквата. В своя дневник той пише: революционните изстъпления и другите подобни движения, както и свободомислието, са последица от Божия съд над християните заради измяната на евангелските завети. Ние всички сме обвиняеми на този съд, всички сме виновни за появата на тези ненормални явления. Християни ли сме ние? Никой не празнува така мерзко своите празници, както ние, руските православни християни. Пиянство, разгул, сбивания, побоища, най-скверни ругатни, отвратителен разврат, необузданно устрем към удоволствията. Това означава за нас празникът. Да, празник на дявола, но не на Господа Бога. След болшевишкия преврат през 1917 година, с последвалите го революционни промени, започват жестоки гонения срещу църквата. Нищо не можело да спре разрушителната стихия. Поместният събор на Руската църква през 1917-1918 година, в чиято работа епископ Йосиф взима участие като углички епископ, не е в състояние да окаже въздействие за духовно освестяване на обществото. В страната се разгръща масова антирелигиозна и антицърковна кампания. Правителството на болшевиките си поставя за цел да унищожи напълно вярата в Бога. То започва физическо изтребване на вярващите, начевайки от епископите и свещениците, постановява да се разрушат хиляди храмове. Владика Йосиф молитвено зове от страниците на дневника си: Господи, корабът на Твоята църква силно се е наклонил и Ти, добрият наш кормчия, сякаш почиваш, сякаш не обръщаш внимание на бедата ни или нарочно ни изпитваш. Помогни ни, загиваме. На 7 юли 1919 година епископ Йосиф е арестуван за пръв път по обвинение, че с камбанен звън, с който призовал вярващите да се стекат, се е опитал да провали разпоредената от правителството акция за разкриване на светите мощи в Ростовска област. През месец август е освободен поради недостиг на улики. На 22 януари 1920 година той е възведен от патриарх Тихон в сан архиепископ Ростовски, викарий на Ярославската епархия. През месец май 1922 година архиепископ Йосиф е арестуван отново поради оказване на съпротива при вземането на църковните ценности. Властите го освобождават от затвора януари 1923 година. Междувременно напрежението в руската църква расте. Коварното творение на болшевиките, обновленското движение, разтърсва из основи църковния организъм. Архиепископ Йосиф възглавява борбата срещу обновленския разкол в Ярославска губерния. Владиката категорично отказва да признае незаконното висше църковно управление на обновленците и отхвърля възможността за всякакви преговори с тях. В писмо на началника на Ярославския отдел на главното политическо управление, съкратено на руски ГПУ, от 8 август 1923 г. се казва: обновленската групировка по-настоящем почти напълно е прекратила дейността си под натиска на Тихоновската групировка. Начело на Тихоновската групировка стои ростовският архиепископ Йосиф. С всички средства Йосиф провежда линия за пълна ликвидация на обновленската група. Властта не винаги може да обуздае реакционната му дейност. През 1926 година архиепископ Йосиф е възведен сан митрополит и е назначен на Ленинградската катедра. Самият той отказва да се нарича Ленинградски и се титулува Петроградски митрополит. През 1927 година нижегородският митрополит Сергий Страгородски, който по това време е временно управляващ руската църква, се поддава на натиска на властите и започва да провежда разрушителна за църквата политика под диктовката на ГПУ. На 29 юли 1927 година митрополит Сергий съвместно с членовете на своя синод издава
послание към пастирите и патството, получило по-късно известност като Декларацията от 1927 година. Тя е програмен документ за новия църковен курс. В нея от името на църквата се обявява пълна нравствена солидарност с атеистичната съветска власт. Така митрополит Сергий поставя църквата в подчинение на тази власт. Вината за гоненията цинично се прехвърля върху репресираните духовници, които са обявени за политически противници на режима. Декларацията предизвиква силен смут сред свещенослужителите и вярващите. Много пастири я връщат обратно на синода, понеже преценяват, че не е възможно да я огласят пред паството. Един от първите реагирали срещу действието на митрополит Сергий е петроградският митрополит Йосиф. Той изпраща до него писмо, в което го упреква, че е попаднал в плачевно робско положение, чуждо на църковното начало. В друго писмо до един ленинградски архимандрит владиката пише: „Удивяваме се и на равнодушието и слепотата на онези, които още смятат, че допусналите и създалите това безобразие вършат Божие дело, спасяват църквата, управляват я, а не осъзнават, че оскърбяват грубо, че издевателстват над нея, че се включват в редиците на нейните врагове, че самите те се отделят от нея, а не отсичат онези, които не могат повече да търпят тази вакханалия, това грубо насилие и безобразна кощунствена политика. Ние не позволяваме църквата да стане жертва, с която да се разправят предателите и гнусните политикани и агенти на безбожието и разрухата. Чрез този протест не ние се отделяме от нея, а тях отсичаме от себе си и дразновено заявяваме: не само не сме излизали, не излизаме и никога няма да излезем от лоното на истинската православна църква, но и смятаме за нейни врагове предатели и убийци онези, които не са с нас и за нас, а против нас. Не ние изпадаме в разкол, като не се подчиняваме на митрополит Сергий, а вие, които го слушате, вървите след него в пропастта на църковното осъждане. Аз не съм разколник и не призовавам към разкол, а към очистване на църквата от уния, които сеят истинския разкол и го предизвикват. Участници в строежа на църковния живот са не само върховете, но и цялото църковно тяло, и разколник е онзи, който си присвоява права, превишаващи неговите пълномощия, и от името на църквата дръзва да говори онова, което не споделят останалите му събратия. Свещеномъченик Йосиф прекратява църковното си общение с митрополит Сергий на 6 януари 1928 година и оглавява движението срещу предателството на митрополит Сергий. Това движение получава името Йосифлянство. Светият изповедник на вярата е интерниран и изолиран в Николо-Моденския манастир, но и оттам той продължава да ръководи чрез своите викарни епископи истинно православната църква, както още наричали последователите му. Митрополит Сергий и неговият синод налагат на Христовия архиерей забрана да свещенодейства, която той не признава за законна. През септември 1929 г. митрополит Йосиф отново е арестуван и изселен в Южен Казахстан. През септември 1930 г. последва пореден арест на мястото на заточението му във връзка с скалъпеното от атеистичната власт мащабно дело срещу така наречената Всесъюзна организация Истинно православна църква. За последен път митрополит Йосиф е арестуван на 7 юли 1937 г. от отдела на Народния комисариат на вътрешните работи в град Мирзоян и изпратен в затвора в град Чимкент. По поредното образувано дело, наречено Всеруски контрреволюционен център, заедно с него са арестувани казанският митрополит Кирил, ростовският епископ Евгений и още 64 пребиваващи в заточени клирици, монашестващи и миряни. Митрополит Йосиф отказва да подпише предявеното му обвинение. На мястото за подпис в протокола следователят написва контрреволюционер. В обвинителното заключение от 19 ноември 1937 г. се казва: Йосиф Петрових е заместник на Кирил Смирнов и в случай, че последният бъде арестуван, Петрових е трябвало да възглави контрреволюционната дейност на организацията. Освен това,
Петрових е водил работа по концентрация на контрреволюционни сили на църковници около контрреволюционната организация, осъществявал ново вербуване на членове и организирал нови контрреволюционни центрове на места. Двамата митрополити Йосиф и Кирил са осъдени на смърт и разстреляни заедно с ростовския епископ Евгений и още около 150 души клирици и вярващи. Присъдата е изпълнена в 24 часа на 20 ноември 1937 г. в навечерието на празника събор на свети Архангел Михаил и останалите безплътни сили край град Чимкент. Така завършва изповедническия си земен път митрополит Йосиф Петрових. През 1981 г. той е прославен от Руската православна задгранична църква като свещеномъченик в събора на руските новомъченици и изповедници.